В този час мотористи от десетки клубове се събират пред Националния исторически музей, за да потеглят на мащабно мотошествие. След това ще се отправят към Народното събрание, където в 12 часа започва и голям рок-концерт. Събитието е в подкрепа на даряването на органи. Организаторите напомнят, че един погубен живот може да спаси други 8. Повече за посланията на днешното шествие включваме Алис Дамянова. Алис, здравей! Здравейте! Първите ентусиасти, които ще се включат в събитието, вече са тук. Затова бързаме да се обърнем към Митко Рашков, представител на един от 36-те мотоклуба, които ще вземат участие днес. Здравейте! Да ви попитаме каква е причината, какво ви обединява днес? Здравейте! В тази хубава слънчева утрин искаме да направим днес закриване на нашия мотосезон с обединение и подкрепа на всичките клубове, които ще съберем. Да, 36 клуба се събираме и днес ще се включим заедно в каузата за Искам бебе и за донорството, което трябва да бъде чуто от всички, че донорството, това е личната отговорност на всеки един. Искам да прокламирам много ясно, че ние мотористите сме достатъчно сериозни, отговорни и гледаме в тази посока не като безотговорни донори, а като хора, които искаме да кажем на всеки един здраво мислещ човек, че докато е време, трябва сам да вземе своето решение за себе си. Това е за обществото. Понеже казахте решение, важно да отбележим едно от вашите искания е да съществува така наречената декларация за съгласие. Да ни разкажете за нея. Декларацията за съгласие е нещо много важно, което всеки един човек трябва да се замисли докато е на тази земя, че в крайна сметка трябва да знае, всеки един от нас може да спаси между 7 и 8 човешки живота, когато, не дай си Боже, се случи нещо. Така че това е важното, което трябва да знае и да вземе предварително решение. Кое е посланието, което трябва да достигне до хората и днес, и не само днес? Посланието е нека да бъдем отговорни. Да, на живота, да кажем, смело и отговорно. И това е. Добре, благодаря ви. Ние оставаме тук в 11 часа. Мотошествието тръгва в посока Народното събрание, след което там ще има и голям рок-концерт в подкрепа на донорството и трансплантациите. Продължаваме да го